Както не сме пипали нищо. Значи, дебелина на планката 8 мм. Правим тук тестове на ръждива планка. Да. Тук може да се види каква мощност има. Това е без да е шмиргелена мизерията отгоре върху планката. Тук съм показал на по-големи мощности, където това е вече прекалено силно за тази планка. Така. Виждате се? Да. И тук, където е включено в трифазния ток. Се види. Друго? Тук мога да покажа. Чакай, че аз беше. Стане много дълъг клипа. Да, добре, гаси.